Това е Зеления кръг. В днешния епизод ни гостува Георги Георгиев. Здравей, радвам се, че прие нашата покана и за мен е удоволствие сега си поговорим малко по-спокойно и в една по-лежерна обстановка. Много благодаря за поканата. Аз също се радвам, че ми даваш такава възможност и извън съвета да поговорим за нещата, които вършим в съвета, които не вършим в съвета. Защото там нещата са малко малко по-сегментирани са, по-професионално изглежда всичко. Сега ще си поговорим малко по-човешки. Така трябва да бъде. На нормален език. Там, защото много институция. хора просто не разбират това, което ние правим. Това е истината. И част от вината, разбира се, и в нас. Основната е в нас, според мен. Нашата работа е да разказваме това, което правим. Сега не, че като тръгнах да разказвам повече, не започнаха въпроси, ама сега що се хвалиш? Казвам не се хвалим, а разказваме за доброто, за хубавите неща, за удачните решения, за грешките и това как ги преодоляваме, защото лошото то само се пробива път. Лошата новина, а вие особено журналистите имате афинитет към нея. Докато добрата новина за нещо хубаво, което е направено, малко по-трудно си пробива пътя, е добре хората да знаят за случващото се. Преди няколко месеца бях в една телевизия и на излизане ме поздрави журналист за представянето. Аз казах благодаря, но се опитвам тия неща да си ги пускам край ушите, че да не се самовлюбя невъзвратимо. Има го този риск. Има го винаги го има. Защото от една страна трябва да си вярваш, за да отстояваш, да имаш гръбнак и да отстояваш решения, за които много често по политически чисто сметки, тънки ни атакуват от опозицията. От друга страна обаче все пак е добре да не станеш като... И е много тънка границата. Да не станеш като риба балони, твърде много да се... Нямало нищо по-празно от човек, който е пълен само с себе си, в смисъл за себе си. На излизане ме заговори и аз благодарих, но не бях доволен от представянето и си казвам пак, общинарски си говоря, като все пак аз съм юрист, преподавател университетски, не мога да се превърна в чак толкова се пречупиш не можеш. Да, не мога чак толкова. И тя казва, не, много е полезно да участвате и да разказвате на хората, защото хората си имат много проблеми. Проблеми у дома, проблеми в работата, кредити, какво ли още не, семейни грижи. И когато видят, че с управлението на града се занимават млади хора, адекватни хора, изключвам себе си, по принцип, цитирам разговора, хората се успокояват, че има кой да се грижи за техните проблеми. И затова си давах сметка, всъщност не беше преди няколко месеца, преди повече от година беше, колко е важно да показваме има смисъл, това, има смисъл, хубавите примери. Аз това и от мои впечатления, когато се пусне някаква хубава новина, има едно усещане в хората позитивно и някакси надъхват се хората, може би, като видят добри примери. Аз в началото само да кажа, имаме си една такава пледуария в началото. Ако това видео ви хареса, задължително трябва да го харесате, да го споделите. Беше и на гости Ангел Джамбаски, между другото, преди няколко епизода и ми направи забележка, защото казах да го лайкнете, да го шернете. Затова сега използвам да го харесате и да го споделите, защото знаете как работят алгоритмите на социалните мрежи. Това нещо задвижва колелото и до повече хора достига. Кажи ми сега, завършиш математическа гимназия. Търговска гимназия. Да. И после отиваш да учиш право. Защо го правиш този преход? То всъщност си беше съвсем естествен пътя, защото в търговската гимназия изучавахме търговско право. И по един адаптиран за ученици учебник по търговско право, по фирмено право се казваше тогава, на Огнян Герджиков, професор Герджиков. Всички го познаваме. Всички го познаваме. 2 правни дисциплини учихме в училище. Аз категорично установих, че за разлика от счетоводството и микро- и макроикономиката, това е моята материя. Някакво усещане за това, че човек има нужда от порядък. Правото, всъщност аз на студентите си така го разказвам. Първото ми упражнение винаги е един мини TED Talk или поне опит за такъв. Колко е важно това, което правим. Защото правото, тя е моя измишлотина, но наистина държа на нея социална физика. Тоест, както си има първи, втори, абсолютно има логика с човекът се замисли. В случая ние се държим благодарение на тези имагинерни връзки, които се създават на правилата, които всички се подписваме, че са задължителни за нас. И виждаме в случаите, в които някой реши просто да тегли една на правилата, какво се случва. Като мине с 150 км в час на черни връх, на червен светофар, какви последици има това, как взривява цивилизацията и подредения свят, в който живеем. Така че избора беше съвсем логичен, още повече аз много обичах от малко литературата, историята. Да, било ти е лесно и да кандидатстваш. Сравнително, с благодарение на търпението на моите учители. Избора беше ясен, защото човек
има обикновено, когато учи право, някаква потребност в себе си, да знае, че това не може да го няма някъде. Тоест не може да не е написано някъде, да не е уредено вече. Да. И на студентите много често казвам, ще се научите вече в края на следването, когато сме си свършили заедно с вас добре работата, в средата на изречението да знаете какъв ще е неговия край. В средата на една разпоредба от закона, едно изречение, да знаеш какъв е логичният завършек. Така че тази социална физика всъщност много помага. Тя изравнява неравенствата. Без значение дали си беден или богат. Тя показва, че всеки има правото на добро име. На правото на избор, правото да бъде избиран, ако щеш вече като му дойде времето и за това. Но възможността, всичко, което сме учили по история, за философия, за свобода, за равенство, за братство, всъщност това да се претворява в ежедневието ни, да не са някакви постулати останали някъде. Тоест всички имаме равни права. Днес, преди да дойда при теб, имах доста тежък разговор с директор на едно общинско търговско дружество, т.е. общинска фирма, на което му обяснявах много разпалено колко трябва да внимава какво подписва. Той ми се оправдава, че целият съвет на директорите мислил така или били му казали. Му казах, че те имат равни права и задължения според търговския закон. Тоест, точно така. Всеки има глава на раменете абсолютно си и не може да се оправдава. Той като управител, той е част от самия борд на директорите. Точно така. Тоест, оправданието, не знаех, има принцип правото. Да. Правото е страхотно. Аз много си го обичам. Затова е с такава любов вече 10 години преподавам. Там има различни принципи, които са фундамента на съвременното ни общество. Незнанието на правото не извинява. Ти не си знаел, че да речем вече не можеш да караш повече от 5 км в час тротинетка по Витошка. Да си знаел. Има санкции, започваме да ги налагаме. Това е част от новия ред, който налагаме в града. Така че много дълго отговорих като юрист. Естествен преход, не съм имал съмнение, сравнително малък се бях ориентирал. Честно казвам, наскоро го разказах, мисля беше на Тери Прачет, не съм убеден, но като ми каже някой, той не знае какво иска да прави, нашия син, той е 12 клас и много често аз консултирам на приятели, близки, децата. Казвам сега, мисля беше на Прачет, не съм сигурен. Най-интересните хора, които познавам, не знаеха какво искат да правят в живота си на 19-20 години. Така че да знаеш какво искаш да учиш, много често е плод и в голяма степен на късмет, тъй като ти не знаеш какво всъщност е правото, икономиката. Постфактум го разбираш. Но в нашия случай професор Огнян Греджиков, авторитет. Това е бил мотиватора. Огромен авторитет в моите очи. Аз дори избягах от урока си по литература, прекъснахме го, казах, много е важно, госпожо, да пуснем телевизора, за да гледаме как последното му изказване, когато го освобождаваха като председател на... То беше доста емоционално. 2007, може би, 2005 трябва да е било, там някъде. Когато аз бях кандидат студент. И той каза, моят Бог е правото. Си казвам, ето, това е моят човек, такъв искам да бъда като порасна. И после попадаш в Софийския университет? Да, в първи курс страхотна група, много близки приятели сме, с немалка част от тях. Част от тях и аз се познавам по неведоми пътища. Университета събира хора. Университета събира съдби, кръстосва ги. Ние с съпругата ми се запознахме в университета. Кумове сме наши близки приятели, които пък са от същата група. Нашата група беше много сплотена, комуната и казах, защото винаги в пакет се движихме. Много различни типажи. Традиционно юристите са амбициозни хора. Имаше хора из костюми, с куфърчета в началото. Още от първи курс успокоих 19 годишните. Аз това много често казвам на студентите сега. И като завършите утре, и като тръгнете с едни костюми по улицата, да не си мислите, че сте повече от някой, който от общината полива цветята, да речем. Има го варианта човек да се самозабрави още на такава възраст, която между другото е пагубно дългосрочно. В целия му живот може да му окаже тежка следа в душата и в професионалните амбиции. Затова емоционалната интелигентност е много ключова. За съжаление не се говори нито в училище, нито в университет за тези неща. Благодарение на, според мен обаче, на социалната среда, на приятели, на предизвикателствата, които се сблъскваме заедно, така успяваме да бъдем адекватни и здраво стъпили на земята. Много е важно да имат младите хора самочувствие обаче. Една част от първото ми упражнение, за което се говоря, е това, започвам с това, вашите родители отделят от залъка си, за да ви издържат, за да може да си позволите да учите. Привилегия, която може би те не са имали.
За разлика от Оксфорд, Кембридж, други страхотни университети, в Кингс Колидж, където и аз съм завършил след това, в апликационната формула за Софийски университет и за българските университети никой не ви пита колко пари имате, за да си платите следването. Така е. Това е много важно. Нашето образование все още е достъпно. Тоест, имате всички предпоставки да направите така, че родителите ви да се гордеят с вас. И да не се мига на парцали, като задавам елементарни въпроси, а по-скоро да полагате усилия, за да можем не се борите за четворки тук. И за шестици не се борите, макар че това е най-добрият възможен резултат. Нали се каза, не за училището, за живота учим. След като завършите, скъпи колеги, ще се превърнете в лекари на обществото. Ние сме това. Юристите са лекарите на обществените проблеми. И много често, всъщност дори корпоративното, търговското право, което аз работя, в казусите те не са бездушни с просто някое акционерно дружество. Идва човек, който е създал компанията, заедно с някой друг или го е включил по-късно. Да кажем, имат някакъв проблем помежду си. Или най-тъжният най-често, вариант за съжаление, да. Или други предизвикателства, някой се опитва бандитски да им превземе фирмата. Това са въпроси, на които някой се е вложил живота и след децата и семейството. Бизнеса му е най-важно, който е вложил всичко. Не е въпрос изобщо на пари. Да. Въпрос е на средата, която е променил, на хората, които храни, дава заплати и така нататък. Тоест, в университета се научих на много неща. На първо място се влюбих безвъзвратно в правото, вече като го видях, що е то, от римското право в първи курс до частно право, т.е. гражданско и търговско, което е моята специалност. Страхотни приятелства, изключителни преподаватели. Имаме учени, чието студенти, всъщност техните резултати показват. Всяка година ние имаме приети студенти по право от Софийския университет в най-добрите английски и американски университети. После отиват за магистратура още една да направят. Което показва, от моя випуск аз бях в Кингс Колидж, заедно с още 3 колеги от моя випуск. Една колега беше в Оксфорд, приятел от нашия випуск. Тоест няма нужда от комплекси, това е другото, на което учат студентите. Няма нужда от комплекси източноевропейски. Нали, те там са страхотни, ние тук сме много зле. Не, ние можем да бъдем много добре, от вас зависи. Хубавото е, че на практика почти безплатно. Хубавото е, че въпреки много ми говориха на мен, като кандидатствах в 12-ти клас, как няма смисъл да уча право, понеже майка и баща ми не са юристи. Да, че едва ли не трябва да го наследиш като бизнес, така, че не можеш да влезеш в една система, която ти си никой в нея. Да, каста. Да, ама каста. 12-ти клас учителката ми по литература, която ме подготвяше, да е жива и здрава, Мария Бончева, човек, на който аз дължа толкова много и на грамотността си в голяма степен. Тя ме запозна с студентка по право, за да аз помолих, исках да се мотивирам. Бях се залепил дори една картичка на Софийския университет на фасадата и си бях написал: "Ставай, Софийския те чака", за да се готвя за... Това е висша форма на мотивация. Нямаше къде ходим, но с студентката също се получи мотивацията. В разговора обаче тя взе да ми говори точно това. То ти сега, нали, като нямаш потомствени юристи, като нямаш контакти, много ще е трудно, помисли дали да не смениш специалността с нещо друго. Аз се замислих 1-2 дни. Ето, млад човек като е нормално да се повлияе от чуждо мнение. Да, и особено на авторитет в твоите очи. И за това разказвам на студентите си днес. От този момент, през започването в университета, през започването в една от най-големите кантори, където мой преподавател ме препоръча и започнах да работя веднага, скоро след завършването си, до момента на асистентски изпит, на който на вратата се чудих дали да вляза, защото ще ме изпитват светилата на науката, колкото и да чете, ще винаги си неподготвен. Аз работих в много тежък ритъм, който сам си бях наложил в една от най-големите кантори, до 8 вечерта средно съм работил, след което се прибирам, спя за малко и почвам да уча до посред нощ. И така месеци наред, около 7-8 месеца подготовка. Шегувам се, че така понаучих правото, защото нямаше някъде. Срама е голям стимул, като знаеш, че заставаш през професор и че можеш да се изложиш. И можеш да се изложиш. И то след като години наред си градил, така да се каже, имидж. И на вратата се чудих къде си тръгнал ти сега, Георги, да влизаш тук асистент да ставаш. Наистина много се колебаех. Те се бяха отказали от няколко асистенти. Мечка страх, мен не страх. Добре, че влязох. Ето 10 години по-късно, виждайки обратната връзка, възможността да бъда част от най-престижното учебно заведение, да работя с страхотни млади хора, да се гмурна в правото, то огромна сфера, в която колкото и да копаеш, веднага излизат и нови неща, неподозирани. Виждаш, че всъщност нищо не е започнало от тебе. Темата на моя докторат, дисертацията ми на тема залог на търговско предприятие.
Това е нещо като ипотека, само че върху бизнеса. Тоест такова обезпечение. И ако ипотеката е върху апартамента, тук има шанс 40 минути да говоря в кратко резюме, така че трябва да ме прекъснеш скоро, но ако ипотеката е върху апартамента, който не мърда, залог върху бизнеса, в който постоянно влизат и излизат активи, е по-сложно нещо. Отидох аз на една специализация в Оксфорд едно лято на изследователски престой. Това е мечтата на зубъра. Отиваш, достъп до пълната библиотека на Оксфорд, от сутрин до вечер, читални на твое разположение, ментор от академичния състав, професор от Оксфорд. Системата е абсолютно перфектна. Жестоко е така от много само да седиш и да попиваш. Само да стоиш и да се опитваш и да си адекватен на място. В обедната почивка трябваше ние обядваме, те са като на Хари Потър. Нали? Буквално това са там е снимано, филма. И аз изследвам този институт, защото той е измислено в Англия. По времето, в 1876 година, по време на нашето априлско въстание, тогава е започнало да се прилага, измислил го адвокат, в опит търговско право за това е интересно, защото то винаги е дрехата, която се шие по мярката на бизнеса. Тоест, адекватни, рационални решения, не е професор Еди, който си измисля. Постоянно в движение, защото повечето хора си представят, че правото е нещо, което е хвърлено там, седи там някъде и ние само се нагаждаме покрай него. То по-скоро обратния процес в моите разбирания. Точно така. То се нагажда спрямо нас. Да, защото имаш правосъзнание. Седам аз в обедната почивка и си говорим. Сега нали, small talk, така да се каже, разговор, в който все пак се интегрираш в средата. И аз изследвам възникването в тяхното право на този въпрос и питам, между другото, вие с какво се занимавате, един колега на моите години. Той каза, аз съм докторант по физика, разработваме една сплав, която да бъде, с която да се правят перките на тези вейтата в водата обаче, които са. Тоест много по-лека, много по-така устойчиво решение. Казвам, боже, това човек с какви неща се занимава аз. Така, следващия професор по теология. Изобщо много интересна среда. Тръгнах от някъде да го казвам това, ама забравих за какво. По отношение на твой преход към търговското право, какво си научил? Това, което обяснявам на студентите, че всичко това има значение. Можеш без да си от богато семейство, без да имаш знатно родословие. То в България знатно родословие е много трудно. Видяхме сега напоследък. Трудно е, плюс това ние сме свободна държава от доста малко години, така че трудно може да има някакви родословия с вековна история. По-скоро избиване на комплекси в тази връзка. Често не видяхме, има сериозни червени фамилии. Има. Ще стигнем и до там. Ще стигнем активно и до там. Условия за битки с тия хора. Като гледам какво винаги съм мислил, че е преувеличено, но както да е това, което до днес на студентите обяснявам по всякакви въпроси, е, че всъщност те могат да постигнат всичко, така както моята колежка от випуска Ирина беше приета в Оксфорд. След като завърши Софийския, те могат да постигнат каквото пожелаят. Могат да бъдат преподаватели в университета, колкото и невъзможно да им се струвало някога. Могат да имат успешни практики като адвокати, могат да станат много добри съдии и това зависи изцяло от тях. Хубавото на правото е, че дава възможност като свободна професия, без да имаш пари, да можеш с таланта си, с упорството си, ако нямаш толкова талант или всичко това, комбинация от качества, да станеш добър юрист. Защото много често белите, които виждаме и в съдебната система, те не са под деяния на добри юристи, а на хора, които тълкуват закона против духа му. И за това много е важна тази работа. И често това не е умишлен акт, поне по мои наблюдения. Понякога е така, разбира се. Понякога не. Зависи много от конкретния случай, когато крадат бизнеса на някой, без съмнение умишлен акт. В такива случаи, имаме такива случаи при нас, този закон, по който ми е дисертация, той е изменен от нашите професори при няколко години, подготвиха промени, именно защото успяха да злоупотребят и да завлекат банките с десетки милиони, няколко български тарикати. Така се измени уредбата, по която аз пиша, именно за да покажем защитите. Защото навсякъде, където има право, има злоупотреба с право. И ние трябва да пазим правото именно от това, дори от закона. Имахме учители като Кристиян Таков, доцент Траян Конов, който не е толкова известен, но той е така величина изключително в нашите среди. Професор Иван Ручев, мой професор Ангел Каладжиев, който ми е по дисциплината. Хора, за които може нищо да не ти говорят на теб, но те са много повече, много по-добри юристи от не е важно на мен да ми говорят. Точно така, това е като с избора на лекар. Тоест,
Това какво правиш? Има значение. Дали си трудолюбив, дали обичаш, то е писан разум, на рацио скриптум, така ни го представят. Има значение и за тези неща аз продължавам 10 години, ден и половина седмично, средно доста часове натоварване, въпреки Общинския съвет сега. Преместих ги в събота. Много съм благодарен на студентите, че препълват аудиторията. Ние понякога с теб се чуваме в събота и ти ми казваш, моля те след половин час, защото сега има упражнение. И аз съм леле, то човек какво прави. До ония ден бяхме в общината, знам, че седя до 8 часа вечерта, днеска упражнение, утре упражнение. До утомора няма. Ама защо е това темпо? Ти преди малко каза, че сам си го наложил. Още и когато си бил кандидат за асистент, сам си го налагаш това темпо. Защо го правиш, бе, човек? Честно казвам, защото искам да ми е интересно. Защото често ми доскучава и ми се струва, че сега то не звучи добре 37 години човек така да говори, сигурно, но животът е много кратък. Без съмнение така. И не знаем какво ни е подготвила съдбата и трябва смелост. И трябва каквото не ни харесва край нас да го променяме. И трябва малко така съм възпитан и от майка ми, брат ми е голям работяга, цялото семейство сме винаги били да не се жалим много. Като нещо не ти харесва, го променяш. Ако ти е скучно, намираш си нещо, което да ти е интересно. Университета и университетската ми дейност, преподавателската работа за мен е призвание. Аз се чувствам най-добре там. Защото виждам млади хора, имам много важна задача да ги мотивирам и през тия няколко месеца не просто да научат правото по търговско право, а да можем да се опитам. Съвсем не казвам, че съм най-добри, аз имам много по-добри от мен колеги, мои преподаватели, асистенти, доценти, професори, но се опитам да ги мотивирам, да им покажа, че това, което учат, има огромно значение. Че ако днес проспът нещо, утре могат да ощетят някой. Че най-важният урок, може би, професионализма има огромно значение. Всъщност този е златен стандарт, който е професионализма, е оная валута, която никога не се обесценява по Айн Ранд. Тоест, аз правя неща, които обичам, за хора, които харесвам и за това, въпреки умората, казва, че великата цел пораждала велика енергия. Тоест, да не позволя политическата ми дейност да влоши преподаването е много важен приоритет, който имах през тези 2 години. Тънък е баланс обаче. Тънък е, то винаги е сметка на лично време, но студентите го заслужават. Знаеш ли, сега в края на зимния семестър студентите ме изненадаха първо с един колаж нарисували, в който... Имаш снимки във Фейсбук, може да ги видите. Впрочем, харесайте, пак ще използвам, харесайте, не лайквайте, харесайте страницата на Георги. Всеки не пуска много готини неща, между другото, които се случват в София, особено пък ако сте от София, задължително трябва да видите какво се случва с града ви. Опитваме се да правим повече добри неща, наред всички лоши неща, които се случват. Студентите накрая ми дръпнаха едно слово. На рождения ден пък ме изненадаха с пак соло, картички, пак и торта, защото то ми се падна. Аз имах упражнение на рождения си ден. Работен ден, няма да губим материал в края на семестъра. Огромна положителна енергия, която се връща и тя те зарежда. Мен на разговор с един-двама студенти в края на семестъра, в края на лятото, да речем, ме държи от есента да мога наново пак. И като видиш началото ни заспали физиономии, не е много приятно, трябва да ти призная. Аз отивам и казвам, хайде сега да видим, какво толкова тежко има в това търговско право, че така ви обременява. Защото истината е, че никой не си говори с младите хора. Те имат нужда да си говорят, да ги мотивираш, да намериш пътя към Между другото имам един приятел, сега няма да му споменавам името, защото не ме е авторизирал за това нещо, който е така привърженик на ППДБ. Между другото, доста ласково се изказва за тебе в контекста на преподаването ти и казва, че си човек, който си разбира от работата, би гласувал за теб, включително на избори и така нататък, но нали, той има друга политическа философия в главата. Но въпросът е следния, че очевидно зареждаш и хора, които някакси не повиждат в тебе политика. То първо в университета за политика и думичка не става. Да. Второ, аз съм там много отпреди да се занимавам с политика и се надявам да бъда годините след това. Когато те гледат като преподавател, знаят какво се занимаваш и нали, с половин око нали, го гледат и по друг начин. Не, наскоро. Вижте там и конкретни бележки бяха дали между другото много адекватни. Казвам, след упражнението в почивката може да ми кажете какъв градоустройствен проблем да решим. Но аз стоя и от аудиторията се вижда пешеходната пътека към Народното събрание и към градинката. И всъщност там, като видях, че избледнява боята, в почивката на службата там съответно, да казвам, колеги, хайде, че тук еди какво си. Като видя, че
не работи някъде осветление, имаше разкопано до университета. Това е нормално. То става част и от фолклора, но от време на време много е хубава обратната връзка. Питат ме, защо се занимавате с тия хора, защото виждат, нали, що вие да ви плюват. Им казвам, вижте сега, много е просто. Това пак почивките не бива да се говори за политика. Наистина не говорим за политика, защото не е това място на университета. То някакси няма и контекст, най-вероятно, особено в търговското право. Питат да. И затова казвам, тия неща в края на семестър, като остане нещо, но отговора ми е този. Няма смисъл да се учим на право, а когато излезем от университета, правото е погазвано на първото кръстовище. Тогава то остава една красива химера и оставаш идеалист, остава в учебниците. Остава в учебниците. Правото не е създадено за учебниците. Правото е създадено за живота. То е извикано на живот от действителността и всъщност всичко, което е измислено в някой кодекс или закон, то е заради конкретен проблем. Заради конкретен... разбира се, има и обратния случай. Пак измислени неща, поправката Ванко 1, да речем. Има и лобизъм. Но смисъл на правото е да подрежда, особено в общество като нашето, в което ние сме разделени, Митко, по всякакви въпроси. Аз толкова много станаха... Почти няма. Сега даже ние записваме това видео в контекста на ситуацията с Нюргюл Салимова, момичето, което постига феноменални успехи в шахмата. И по това успяхме да се разделиме. Не знам как се случва. Аз, ако съм министър, днес 5 федерации му отнемаме лиценза, прави се нова и с това се приключва наистина, но нищо. Аз тук избирам да видим хубавото. Трябва да видим хубавото. Талант изключителен, като всяка история на успеха, на гения, на таланта на нашия народ, без съпричастност от държавата. Но въпросът от тук нататък пък, си мисля аз, да предприемем ние мерки, така че това да се превърне в правило. Знаеш, навсякъде има проблеми. Пак малко се връщам на правната тема, но тя всъщност... Това е много важно, аз съвсем умишлено наблягам на това нещо. В Англия, в Обединеното кралство, тъй като е прецедент на системата, много често носи името на съответния човек. Който е измислил... Георгиев срещу Вучев. По това дело прието еди какво си. По това дело Георгиев срещу Вучев. Вучев е прав, разбира се, Георгиев е направил глупост. Но там прецедента носи името на човека най-често. Защо е така? Имаше случай с едно дете, което беше тежко пострадало и оттам направиха много сериозни законодателни промени в тази връзка, но детето беше осакатено. И аз съм виждал и снимки, много така на дебат се вдигна медиен. Затова, откакто съм председател на съвета и изобщо преди това сте по общински съветници, се опитваме от конкретния случай, от една трагедия, които в България те просто се случват и отминават. Ние се възмущаваме няколко дни, кампанийно се прави нещо, след което нищо в системата не се променя. Това, което се прави на Запад, се струва и се опитваме да го пренасяме в общината. Конкретният проблем не да го решим за човека Хикс или Y, а да го решим така, че системата да бъде променена. Тя не може никога да бъде обърната из основи, всичко да бъде... И не може да бъде и съвършена. Няма такова нещо. Но ето конкретните примери. Трагедията на Черни връх. Криминално деяние е много тежко, за което се надявам да си получи заслужено наказание извършителя. Но от това до днес какво се случи за една година? Написахме законопроект. Работа ли на общините да пишат законопроекти? По-скоро не. Но благодарение на мотивацията ни в случая, аз бях на първите дни на протеста там. Аз бях там. Не може това нещо да се го излечи човек от съзнанието. То е просто края на света. Като мислиш само за тези родители, които са ги отгледали тия деца, радвали се на раждането, които после всички хубави първи стъпки и всички моменти, които са живели заедно, след което някой им отнема децата. Ти не е юрист, какъвто и да си, ако си част от тая епоха, в която се случва това нещо, не можеш да останеш безучастен. След което тая покруса си е длъжен вече на нашите позиции да я вложиш в енергия и възмущението и гнева да ги вкараш нещо конструктивно. Започнахме срещи. Ти си участвал на немалко от тях. Експерти по пътна безопасност, полицаи, съдии. Аз със съдии съм си говорил, чисто да ми кажат кое какво куца в системата. Започнахме, предложихме 20 пакет от 20 мерки инфраструктурни. Нашите си, които зависят от нас. Нищо повече не зависи от нас. Законопроект, който не зависи от нас, но благодарение на колегите ни от ГЕРБ, видя бял свят, беше внесен, гласуван на първо четене. Така че като имаме 700 камери на общината по улиците в София, през които не може да глобява полицията, имаме 3 камери на полицията и 2 от тях дарени от общината.
да ги свържем с законова промяна, така че да могат всъщност да глобяват и да спират, защото всички ще се научим. И тук не говорим за 5-10 км нарушения, говорим за минаване на червено, за тежките нарушения, които се случват и най-вече и вечерно време, знаем за какви хора има по улиците, всички го виждаме и чуваме. Да, особено таблата, които поставихме със скорост, те показват много ясно диаграмата. Аз понякога се шокирам като мина и виждам, че не съм си погледнал таблото, виждам, че съм много надвишил и веднага рефлекса на човека е да натисне спирачката. Обаче знаеш, че това табло, като го сложихме, най-лошия, най-демотивиращия ме коментар от гражданин, трол ли беше, гражданин ли беше, не знам, беше, един ми написа да те блъсне Opel Astra с 20 км в час дано, ти ли ще ми казваш как да карам? Митко, стоя сега, след като сме работили седмица наред да подготвим тия мерки, си казвам, добре сега, дали съм на прав път? Кому е нужно? Но, си казвам, нищо, той е изолиран случай. Може такива хора винаги ще има. Винаги ще има. Общинар, никой не харесва общинарите. Абсолютно. Тоест, от една трагедия, ние като институции, като общество най-вече сме длъжни да провеждаме политика, за да не че ще се спрат инцидентите. Не могат да се изключат инцидентите. В София има 1 милион автомобили. Но какво направихме? 20-те мерки, техническите, 300 осветени пътеки, 150 кръстовища, 300 осветени пешеходни пътеки. 150 кръстовища, на които сложихме ограничители, така че не могат да паркират колите там, защото то така става. Сега последното е при училищата, нов тип маркировка, която се поставя и тя ти сигнализира, че трябва да намалиш скоростта. Тоест е такъв тип решения. За да го рекламирам, това ми дойде на ум. Аз какво да измисля? Нещо умно няма да измисля. Като го видях, казвам, като видите червения цвят, трябва да изсветне червената лампа. Като видите червения асфалт, да изсветне червената лампа. Абсолютно. Това е край училищата. Курсове за шофьори. Никъде в страната няма такова нещо. 210 млади хора преминаха нашите безплатни курсове за допълнителни. Ние бяхме с теб на първата демонстрация, покарахме там. Организирахме карамбезопасно.com е сайта. Напълно безплатно се записват млади хора с до 10 години. Да не кажа млади хора, извинявам се. Неопитни шофьори, не млади. Само така го казвам, че имаше много хейт по въпроса. Не, може да си неопитен шофьор и да си на по-сериозна възраст. 11 години книжка не може да се запишеш. 10 години, ако са откакто си взел книжка, може да се запишеш. Един от най-добрите експерти по пътна безопасност намери ме той, като почнах вече да работя по темата, и той каза, аз обучавам професионални шофьори на най-големите компании международни, всяка година имат задължителни обучения. Аз казвам, що да не го направим? Това за софиянци. 210 души вече на този плац на автотранспорта минават край конусите, 2 часа имаме и теория и практика, за да могат да подобрят най-младите, най-опасните шофьори всъщност. Законодателната промяна, борбата с МВР. Не може. Аз година и точно 1 година всъщност и няколко седмици вече повтарях как е невъзможно 2 милиона граждани да ни пазят 15 патрулни екипа в София. Да. Това е абсурдно. Даже между другото имаше и изслушване в друг контекст на министър, служебен министър беше дошъл в Общинския съвет, слушахме го, задаваха се въпроси. Той не беше доволен от това. Последният служебен министър. Изобщо не беше доволен, поне така изглеждаше. Уверявам те сега, като шеф на Общинския съвет ми мина през ума. И аз съвети получих в тази връзка, ти много си ядосал министъра, не е добре това да се случва. Чакайте сега. Мен отношението на министъра ми е скъпо, но много по-скъпо ми е безопасността на софиянци. Който иска да се сърди, въпросът е къде са ни полицаите? Защо 2 милиона души произвеждаме половината брутен вътрешен продукт, а получаваме 15 патрулни екипа на денонощие? Как ще стане това? Как ще ни пазят, като имаме 3900 км улична мрежа в общината? Тоест патрулка е половина да пази от тук до Бургас. Това бяха битките. Веднъж законодателна, втори път нашата си, трети път кампаниите, обученията, четвърти път натиск върху институциите да си вършат по-добра работа. Виж как плавно преляхме в темата София. Топ напоследък ми е. Те между другото са свързани. Наистина мисля, че трябва да има повече юристи, икономисти в управлението, защото въпросите са основни от такива. Аз го виждам, особено за юристите, го виждам в Общинския съвет, защото това са компетенции, които примерно аз не притежавам и това в голяма част от случаите се оказва проблем за мен. Аз в много казуси не мога да се ориентирам изобщо, защото нямам такива компетенции. Естествено, опитвам да образовам се по някакъв начин, но това са умения, които без съмнение в всякакъв тип, защото нашето е нещо като законодателната власт на града. То си е законодателен. Това са умения, които са абсолютно необходими. Спорно и аз колко ги имам, но все пак. Все пак. Тъпията има. Това са начините да подреждаме града, да го правим безопасен.
Ето тротинетките Ти така даже и подкаст си направи, който се казва по този начин. Голяма радост от опозицията. Еремиев плач. Защо прави подкаст? Избори или какво? И как така как поддържате града, като сте 18 години на власт? Е хубаво да, ние с тебе сме от 4 години. Аз на тая позиция съм от 2 години. Това, което правим всеки ден, го разказваме. В този подкаст разказваме какво сме свършили, че сега тръгнаха тук едни продавачи на надежди наляво надясно. Ние разказваме само за свършеното. Защото разбира се, че има основания за критики. Всяко едно управление, аз в началото се докачах, много ми беше неприятно. Особено като видиш тенденциозно заглавие или откровена неистина, се възмущаваш, защото смисъл е четвъртата власт да те възпира. Вече обаче си дам сметка колко важно е дори и в тенденциозните материали да търсиш там, където не си прав. Най-малко за да си чуеш антитезата на това, което казваш. Да знаеш как да се защитиш, утре като отидеш на интервю някъде, някой такъв журналист, който иска да те затапи по някакъв начин, не знаеш как да му отвърнеш. Опозицията и медиите са най-добрия коректив за всяка една власт. Местна власт, държавна власт, навсякъде. Без тях се капсулират и се постигат много лоши резултати наистина за гражданите. Така че нищо по-хубаво няма от това. Всеки път, когато съм послушал гражданите, реакциите, когато сме съобразили някое решение, което предлагаме, е било за хубаво. Преди 3 години станаха вече, по време на COVID, когато въведохме с тебе, с колегата Стойнев, в първите мерки за подкрепа на бизнеса. По време на COVID, помниш, имаше, аз го разказвам на теб, но заради да чуят и хората повече. Имахме проблеми с това, че наемателите на малките магазинчета в метрото, наемателите на пазарите не можеха да извършват дейност. Ние обаче по закон шефовете на общинските фирми са длъжни да им събират найма. Ние предложихме тогава една много амбициозна и важна програма, с която като теглихме чертата накрая, успяхме да спасим много от малкия бизнес в София. 5,5 милиона лева, вместо да плащат найеми, ги освободихме, но много ясно разписахме правилата. И в първата версия правилата бяха, ако ти е забранено от РЗИ да работиш, само в този случай не дължиш наем. Това е логично. В другите случаи обаче дължиш наем. И получавам аз обаждане от сигнал през контактния център от граждани, над 70 годишен възрастен мъж беше, дядото продава на пазара. И той ми пише следното: господин Георгиев, видях за правилата, защото ние винаги ги анонсираме, за да е ясно каква реакция. И влизат в сила по-късно. Да има тия 30-40 дни, освен че са законов срок. Аз наистина слушам много внимателно къде грешим, защото никой от нас не е експерт по мерки за подпомагане на бизнеса по време на COVID. Особено в такава ситуация, И аз му се обаждам една вечер, след като му прочетох сигнала, той каза, пише ми в сигнала, бабата е болна, аз съм с белодробни заболявания, се притеснявам да ходя да работя на пазара, обаче пък трябва да плащам наема. Или така трябва да бъде. Обадих му се една вечер, поговорихме с 8:30 вечерта му звънах. Той така за първ път разговарям с тогава мисля бях, с председател на бюджетна комисия. За първ път така с общинар да си говоря. Благодарение на този човек ние променихме правилата. И беше правилно оплакването. Тоест, въведохме изискването за оборота, спадащия и така нататък. По-добри мерки дори от държавните направихме с нашите много ограничени ресурси. Хем да не фалираме бюджета от една страна, от друга страна да сме много внимателни. С чуваемост. Това ли е ключа? Чуваемост. Ти работиш. Защото има обвинения между другото към общината, не сега, но в годините назад, че е била тежко капсулирана. И се случват някакви процеси вътре и едат се павета или каквото и да е и някакси няма чуваемост. Сега обвинението е друго пък. Много гласовит станал председателя. Кажи ми сега, що си сказка, ни така, ни иначе. Сега, истината е следното. Аз бях и около месец на обучение по програма на Държавния департамент на щатите, именно за прозрачност. Американски агент тук при нас на стола. Сигурно. Там програмата, основната насока беше, там разказват за проблеми в Белия дом, в Пентагона, които са преодолени и програми за прозрачност, които са въвели. Ранни индикатори, червени флагове, защото ти по този начин гафове избягваш. Корупция, намаляваш риск. Така че има какво да се желае. През този мандат ние направихме революция в отварянето на Общинския съвет на общината към гражданите. В правилника ни задължително имаме онлайн излъчване на заседанията на всички комисии на Общинския съвет. Качваме всички материали в аванс на сайта.
Могат да се търсят различните файлове, документи, така че да се информират гражданите, опозицията, за да могат да ни спрат, ако някой тръгва да пробутва някоя тези неща да кажем, те са много преди да бъдат гласувани онлайн. Точно и могат да бъдат налични. Човек може да ги види, да напише статус във Фейсбук или каквото и да е, да алармира по някакъв начин, да потърси медиите включително. Само така може и да нещо да бъде спряно. Ние такива казуси имахме доста. Сега се сещам примерно за ситуацията. Кафе беше едното, аз сетих за ситуацията с Блъсков и неговия терен в Мусагеница. Много тежък казус. Аз друг такъв казус, като юрист, както съм председател на съвета, не съм имал. Ама от една страна, между другото, сега той ясно е, че нали, така спорна фигура, айде не спорна, е такава полюсна фигура, обаче той си е доста прав в неговите очи. Това и беше... документално всичко е наред, мамка му. Проблема е, че те бяха прави. Проблема е, че са си извървели процедурите, съда е казал, че са прави градоустройствено и в първи момент предложиха от Демократична България едно популистко решение да боядисаме зелено имота и до там. И като падне в съда утре, имота пак си е негов, няколко милиона обезщетения за вреди и ние сме в изходна ситуация. Затова тук основна заслуга имат гражданите. Гражданите, които наистина хората от Мусагеница не се спряха 4 месеца. Аз се свързах в един момент с тях и казах, вижте, търся решение. Ще ви държа в течение. Имахме няколко срещи при мен. Казват, елата и при нас на протеста. Аз казвам, нали се виждаме сега в общината, ще дойда, искам да дойда с решение, а да не дойда просто да изкажа съчувствие, че нашите опоненти в това са царе. Да, така е, нали, те се присламчват от страната на гражданите, ама ти получаваш заплата като общински съветник, за да решаваш проблема, не да се възмущаваш от проблема. Изобщо в българската политика твърде много хора, които за нищо не стават, се занимават с политика. Твърде много хора, които извън политиката просто са безработни, затова са вкопчени в нея, затова са готови да правят компромиси. Това има единствения пристан. Точно така, ама затова сме на този хал. Та гражданите изключително остра позиция, много адекватна позиция. Седмици наред, аз коса нямам за скубане. Нали? Много усилия положихме на огледи на терени с главния архитект, преговори с собственика на имота с Блъсков, който хич не е лек преговарящ. Човек с характер, с самочувствие и като знае, че е в правото си, колкото и да блафирам аз, че ние сме по-силната страна, все пак. В крайна сметка обаче, за пореден път се случи това, с което аз наистина се гордея като резултати. Понеже сега идват избори и всеки ще говори всякакви небивалици. Много важно нещо да видим фактите. През този мандат какво се е случило. Да, какво е станало и какво не е станало. Ние намерихме решение. Заедно с колегите от другите групи бяхме при гражданите накрая. Експертната работа тук, тая работа, как да стане? Къде да намерим друг имот? Да не го обогатим. Да изискаме обезщетение, както се случи, той ще плати на общината над 800 хиляди лева. И да договорим наистина такова споразумение, че то да бъде изгодно за общината преди всичко, показвайки много ясно на инвеститора, че той там няма да строи. Защото това беше и част от разговорите, каквото и да се случва. И това го подкрепиха и всички политически групи. Тоест, като предложиш достатъчно добро решение, е много голям зор ще видят, за да намерят повод да ни харесат. Те после и дойдоха и те се похвалиха също с това. Няма лошо. Тук искам да бъде обща победата, така сме се разбрали. Повечето неща се опитвам каня за всички вносители. Знаеш, има колеги от опозицията, които са много полезни. То аз ще кажа нещо, което може би политическия пиар не повелява, но най-полезният общински съветник от опозицията в Общинския съвет е госпожа Милка Христова. Юрист, адвокат, изключително подготвена. Доста компетентна, трудно може да я обоиш с аргументи. И много често няма смисъл, като каже, че нещо не е като хората. Абсолютно е така. Това е идеята, всъщност да се... имаме поводи да се караме хиляди. Ние от тия червени разделителни линии сме станали на някакво ситно нарязано общество на парченца и то се вижда. Но истината е, че когато даваме добри решения, такива се случиха не един и два пъти, те се подкрепят и от Демократична България. С отвращением гласуват, но гласуват по нашите доклади. И мен ми е много любопитно, когато чуя някой, който все пак иска да покаже характер, че е против ГЕРБ. А то доклада е за нещо елементарно градско. Не е за сделка, не е за разпоредително. Но той казва, много закъсняхте, закъсняло решение толкова години. Ще се въздържа. Да, аз за това ще се въздържа. И казвам, добре, ма сега му е дошло времето, сега сме се хванали с него, сега сме го решили този проблем. Аз не казвам, че всичко винаги било перфектно. И защо, колега, вие не го предложихте по-назад във времето? Но
Както и да е. 60% вдигнахме броя решения в Общинския съвет. От 1300 на 2100. Тоест темпото, с което се работи, е много по-високо. 800 решения с участие на нас двамата. За 2 години сме взели повече, в сравнение с предишната половина. И сега някой ни гледа и ще каже, ето, ощетиха общината още повече. Напротив. Чрез тези повече решения. Тук са само факти, нищо друго. Понеже аз съм юрист, противно на всичко, което се говори за юристите, общите приказки не са ни присъщи. Съдиите не понасят да им разтягаш лукуми. Те са си чели делото, не искат да им разказваш. Плюс това имат още десетки дела на главата, искат бързо, това да приключи. По същество и твоята цел е наистина най-важното като сентенция да можеш да извадиш. В случая и при нас е така. 800 решения в повече. 800 решения в повече. Това са улици, къде да има, къде да изградим детска градина, как да финансираме ремонтирането на някоя сграда, спасяване на паметник на културата, като сградата на Иван Вазов, която огромна, която успяхме да запазим с решенията ни наскоро. Програмата за графитите, програмата за домашното насилие. Това са 800 нови неща, с които преди това Общинския съвет не се беше занимавал. Да. 800 конкретно решени проблема. А за ощетяването статистиката е безпощадна. Тук дори ДБ не оспорвах. Над 120 решения сме върнали в комисиите по финанси и по икономика. Ти си в икономика, аз бях в финанси дълго време. 4,5 милиона лева повече са влезли в бюджета и това само по справките, които сме направили за тези върнати решения. Тоест, предлага районния кмет да се продадат... Или да се даде нещо под наем. Или да се продадат някакви 17 квадрата. На общината ни трябва тия 17 квадрата, наистина. Обаче те ги предлагат на цена по-ниска. Да. Или пък пазарна според тях. Комисията коригира оценката. Комисията коригира и така 120 пъти. А това са 120 скандала, 120 разправи за носителя, който е недоволен. 120 пъти, в които някой ти се оплаква. Ти защо сега? Защото те са били от всички партии. Нали така? 4,5 милиона повече. Ние сме си избили заплатите така, че софиянци да са доволни от това, което сме свършили. Дали сме преливащи от самодоволство? Дали имаме основание да се бием в гърдите и да кажем само ние сме безгрешните? Не сме. Това е роля на демократична България. Те там са единствени, безпогрешни и така нататък. Да не изглежда като политическо заяждане наистина, но скоро имахме случай, който наистина... Не, на моменти аз го казвам и чисто приятелски, защото с тях държиме много такива приятелски взаимоотношения, а пък някой ги познавам и отново отпреди изобщо да се занимаваме с политика. Понякога наистина е малко така надребно заяждането. Чак ние се смееме в Общинския съвет. Последния път ме обвиниха в диктатура, беше в авторитарен режим, за това, че наредих да се прекрати излъчването на заседанието. За пръв път си го позволих наистина. Имаше ужасен казус, който просто и задълбахме в такива словоизлияния, които просто бяха ненужни. Те накратко, за да разберат хората за какво говорим, тъй като само аз ти знаем, на едно момиченце на 18 годишна възраст губи майка си, баща си и сестричката си в катастрофа. При няколко месеца. Те са имали право да си купят общинско жилище. Когато са 4 души, имат право на точно това жилище, в което е семейното жилище, в което са живели 10 години. Всъщност единствената е връзка с семейството остава този дом и леле, която се грижи за нея. Която си има 2 деца жената, защото аз се запознах, срещнах се, поговорихме се. Свързаха се с мен хора, които ми разказаха за този случай, че общината им отказва да се изкупи апартамент. Първа среща, така трагедия житейска. Само да кажем, те при толкова дълъг срок живущи в това, те имат право. Тоест ние не даваме нещо повече от това, така, което имат като право. Много добро уточнение. Тоест те са имали това право, събрали са парите, четвъртък става катастрофата, в понеделник са щели да купят апартамент. След което обаче зацикля, каза до там, те имат притеснение, че детето трябва да освободи жилището, тъй като е по-голямо от полагащото му се, да бъде на квартира някъде. Притеснение на цялото зло, на тая непоносима мъка, която се е случила. И това. Сядаме юридически, преглеждаме казуса, търсим решение, намерихме решение законосъобразно. Предложих го с колегите ми, заедно с Милка Христова, внесохме го всички политически групи в съвет. С уговорката да не се говори по темата, защото наистина не искам да все пак са публични заседания, семейството, приятели на детето, нали, да не става поводи за... Ние сме... Това е личен казус. Личен казус. Абсолютно не. Върви по комисии, гласува се единодушно, никакви проблеми. Тръгваме в зала да го подлагам на гласуване и колегата Яна Тодоранова. Ма защо така? Ма вие как сте решили? Ма еди какво си?
А чакайте сега, това е искане на семейството. Подписано, има писмо до нас. Ние не сме го решили и така. Тоест, в желанието уж да се помогне, ако не знаеш как да помогнеш, ти можеш да направиш непоправима беля. С това казах, моля да спрете излъчването. И тогава наскачаха. Как така цензура? Не е цензура. За опазване на добрия имидж на столичния общински съвет за Бога е важно тези дебати да не ги чуе детето. И ето и примерно в правото, в съдебните дела има някои дела, които се водят при затворени врати, съвсем умишлено, точно поради такива причини. Точно така. Има. Тоест не е само въпрос до право, става въпрос за морал. И в днешно време Асен Василев самодоволно каза, че примерно за кмет на София не избираме патриарх, затова морала няма значение. Има значение. За гражданите на София, от работата си ежедневната, от срещите си с хиляди от тях вече, морала има огромно значение. Така че... Я да вдигнем градуса на напрежение. Ти ли ще си кандидата на ГЕРБ за кмет? Този въпрос днес не ми беше задаван. Ето, за първи път. Защо ми задавате този въпрос? Мога ли да отговоря с въпрос? Защото вие сте човека, който се споменава най-често в защо се медиите. Споменавам аз най-често? Такива са злите езици, че вие сте, може би, човека, който е най-разпознаваем от общината в момента, като фигура и същевременно нов човек, и същевременно човек, който има познание какво се случва в общината и няма друго име, което е налично към настоящия момент в списък. Първо, човек с име Георги Георгиев да стане разпознаваем си е голям. Доста така изненадващ резултат. Вече като напишеш в Google си един от първите резултати, можем да кажем. Спортист имаме там един самбист, мисли и така нататък. Георги Георгиев Гец, велик актьор. Да, там да не говорим, но там е друга категория. Трябваше Валентинов да се представим, аз не знам защо, така че може да напред да ми казваш господин Валентинов. Сега, на въпроса сериозно, аз не бях член на ГЕРБ и съм част от листата за общински съветници, както и ти, по покана на кмета от гражданска квота. Гражданска квота. Като експерт. Като експерт за ужас на не един и двама стари партийци. Решението тогава е било и аз мисля, че е удачно, въпреки моя избор, за други хора говоря, ето като теб, Иво Петров, професор Иво Петров, световна величина, лекар. Симо Колев от БГ Радио. Архитект Петков. Иво Петков, преподавател в ОАСГ. Тоест говорим за хора с биографии, външни. Пак казвам и кофти избор сред Стефан Марков, сегашният председател на бюджетната комисия. Така че аз не съм бил партиец. Преди 2 години, когато станах председател на Общинския съвет, тъй като това все пак е втората позиция в града, станах и член на партията. Видях ги много добре какво представлява другите. Аз на една сесия има го на запис, казах, като ви гледам и слушам какво говорите, колеги. От опозицията насила ще ми направите партиец. Това беше по повод спора да даваме ли вода на Перник. Когато имаше спекулации, че ние ще спрем водата на софиянци. Това какъв казус беше, да. Казус, който... Пък тя водата беше Соран, пък сумати неща бяха. Както и да е. Не, тъжно е какво е нивото на публичния дебат в такива структури, но пък извода е, че хората трябва да са активни, да внимават какви хора избират и после да ни държат сметка всеки ден за всяка глупост. За мен партийната кариера или развитието в политиката никога не е било самоцел. За мен като човек много по-приятно е заниманието в университета, много по-малко конфликти има, не ти правят колажи, не те ядат за щяло и нещяло, не си измислят неща за тебе. И като цяло имаш и един, айде да кажем, не лош бизнес, с който можеш да се занимаваш и да влагаш енергия в това нещо. Така е, но истината е, че възможността да работиш за другите, не знам дали е някакъв тежък личен комплекс, но ме кара да се чувствам много полезен. Защото никой няма да знае кой бил председател на Общинския съвет след 2 години на този съвет. Няма да помни Георги Георгиев, но 5 спортни обекта, които се изграждат в града по нашата програма, по нещо, което измислихме с 0 лева пари от бюджета, да дадем терени на спортни клубове, федерации, на Йордан Йовчев, на Футболния съюз. 2 обекта вече са готови. Най-голямата баскетболна зала ще направим огромен комплекс с Буба баскет в Слатина. Паркинга единия от кварталните вече е готов за 320 коли. Втория предстои. Правната ни клиника. Това е изцяло моя измишлетина за правната клиника, която се превърна в силен инструмент за защита на жени жертви на насилие. Това вече 1 година работи в София. 100 жени получиха подкрепа, над 30 са ограничителните заповеди. Какво означава правната клиника? Безплатна адвокатска помощ от най-добрите адвокати, плаща се от общината, оперира се от фондация Анимус, която изпълнява проект. Второто защитено жилище.
Тези неща, признание в Държавния департамент, в доклада им за човешки права в България, има за общината, за правната ни клиника и за защитеното жилище. Тоест, това са неща, които се случват, които могат да спасят човешки съдби и няма как да не те задължават и като видиш особено резултатите, да искаш още и още да променяш. На въпроса основния, нашата партия има много подходящи кандидати. Имаме министри, дългогодишни с опит, имаме народни представители с политическа закалка, защото аз още съм кибритлия на моменти, като ми каже някоя глупост, наистина ми иде в противовес цялата политкоректност да кажа колега, това е съвършена глупост, нека да се върнем сега. Някога към тебе критиките са, че си прекалено екзактен, а не толкова политически, че някакси политическото го пропускаш и в риторика, и в споменаваш конкретни казуси, това е свършено, а го няма политическия момент. Може. Примерно за Молча или за някакви такива по-големи казуси, които са свързани с София. И които за Молча имаме ясно очевидно вълнуват. Дописвах кабинета си до последно преди да го гласуваме, за да бъде най-изпипаното, защото ако политическо говорене са общи приказки и лозунги, нямаме. Защото аз мисля, че български народ твърде дълго време е лъган от хора, които просто говорят. Много е важно да имаш политическа риторика, без съмнение, да бъдеш добър оратор, да разсъждаваш по общо човешки проблеми. Ама ние, Митко, сме домоуправители на града. Какво общо политическо да кажа по въпроса, като ми пише сигнал от граждани на онзи ден за разбит тротуара пред дома му? Единият вариант, ето аз съм спасител на София от тези. И така казвам, така е безобразие и гласува, помниш, Борис Бонев е единственият човек в Общинския съвет, който гласува против това да инвестираме 100 милиона повече за тротуари. А след като преди това каза, че по принцип идеята не е лоша. Да, аз много искам, ама нямам желание. Да. Това ли е политическото? Съди тук едни сакси на разбит тротуар, който знаеше, че е подаден в НИНКА в Института за паметници за културата, за опазването им, е подаден за съгласуване, изтекла информация и 2 дни преди да влязат майсторите, те отишли да правят сакси и да седят. Това ли е политическото говорене? Аз като гражданин не искам с моите пари като данъкоплатец да се плаща заплата за такова поведение. Поведението е друго. Виждаш проблема, търсиш решение. Разбира се, опитваш се да го обговаряш. Затова казвам, че има много по-изпечени политици от мене. Моята цел не е била да бъда политик, а да съм някой, който нещо от престоя му е останал. Нещо, което е полезно. Иначе, пак казвам, живота е кратък, всичко е суета. Днес те има по медиите, утре те няма. В общи линии това не може да ти е някакъв... Много хора минаха и заминаха в времето. Да. Така че, пак казвам, има много подготвени кандидати. Мен ме спрягат, защото съм на терен и бачкам. Те хората за това са ме избрали. Питай на улицата, сега да слезем да питаме какъв председател на Общинския съвет искате. Някой, който го мързи да гледа, стои си в кабинета, ходи по дебелите килими, по тежки обяди. Или искате някой, който бачка е на терен. Ще ви досъди сигурно с това, че да ви разкажа днес, че имаме нова програма за това как безплатно да си почистите графитите от фасадите, но се обръщат хора към нас, което означава, че това, което говорим, има значение. И стига до хората. Стига до хората. Аз много подценявах работата с медиите, мислейки, че е важно да свършим това, което правим, без да го разкажем. Само, че нашите опоненти оттам тръгват. Да. Това е основното при тях. Там може да няма идея, може да няма някакъв план за действие, но има медийно отражение веднага. Добре, ама то медийното отражение не променя реалността. Променя програмата за тротуари, парите осигурени, парите за ремонт и контрол и тормоз всеки ден на районни кметове и на директори на дирекции при нас, да не спят и да си клатят краката, а да се възползват от новите възможности. Има една много интересна поговорка, че всъщност основната цел на политика е да бъде избран, а втората му основна цел е да бъде преизбран. И те може би работят по тази. И после се чудим, че хората не харесват политиците. Ако това е максимата. Сега, аз не казвам, ние сме добрите, те са лошите. Това е техния наратив. Да. Аз такова нещо не казвам. Аз казвам следното. Ние работим и вършим много повече полезни, адекватни неща, отколкото грешки се случват. Ние, за разлика от тях, знаем как. Те казват, на Пепе това им беше, има как. Има как. Ама има как. Знаеш какво направи Пепе за София? Има как да отреже над 200 милиона за канализация за северните райони. Над 200 милиона лева готови и за финансиране в плана за възстановяване. И за метрото. Метрото към Слатина. Не е в плана.
И сега по ирония на съдбата, кой е единственият проект по плана за възстановяване, по който България единствено успява да отчете, че има прогрес и работи и използва тези средства, Софийското метро. И същата тая лоша Фандъкова, никой пък не се намери браво да каже. Тоест, в политиката на отношенията много често граничат с отвратителното. Това е моето лично разбиране. Аз среда, в която да се налага постоянно да съм мнителен, защото до тук оттам някой ще подпъхне някоя далавера, до сега не съм живял в такава среда. Юридическото образование и 10 годишния ми адвокатски опит ми помагат за това да се ориентираш и да се ориентирам. Да. Обаче, мигне внимание цял живот. И в нашия случай е така. Тоест, хората имат нужда, според мен, не от политици, които мислят как да са преизбрани, защото ако го мислихме това, нямаше да налагаме ограничения за нискоемисионната зона. За замърсяващите коли, които влизат в центъра на София. Тук влизаме в темата и на подкаста, ние говорим по тази тема. В годината на изборите. Щяхме ли да го правим това? Помниш, 3 пъти се опитвахме в Общинския съвет. Аз съм един от носителите и впрочем продължава да ми звънат хора и ми казват, човек, махнете го това нещо, стига глупости, ще изгубите изборите заради това нещо. Добре, но между време може да изгубим няколко десетки софиянци, които да умрат от белодробни заболявания. И сега като прецениш няколко процента имидж или гласове и реално дори баланса да се изгуби и така нататък. Срещу това, кое е полезно за града, аз много ясно помня какво направихме ние при стъпване в длъжност. Ние положихме клетва. Дигнахме ръце и се заклехме. Дружно, тържествено, 61 съветници. Това, което се заклехме, накратко, човешки разказване, във всичките си действия да се водим от интересите на софиянци. Интереса на софиянци е да няма толкова много заболели от белодробни болести, да няма толкова замърсяване в града. Затова над 7000 вече домакинства им сменихме безплатно печките с дърва и въглища, предоставихме им да кажем само, климатици. че дисклеймър, Джамбаски ще ми се скара пак. Да, той професор Теодор Баланов. Ако беше така. Да, има програмата още работи. Програмата работи. Да, има още варианти, възможности. Да. В смисъл, ако има желаещи, ако случайно някой ни гледа в този момент има това беше едната мярка. Това е така да се каже моркова, но освен моркова трябва и тояга. Защото имаме коли, които те са тецове на колела. Ти виждаш зад него един черен пушек, не можеш да видиш каква кола се движи пред теб. Тоест, ако наистина са ефективни техническите прегледи, мярката е достатъчно отдалече приета година по-рано. Достатъчно като за начало адекватна, така че само най-замърсяващите автомобили. Достатъчно изключение на бавен процес ще бъде. Бавен процес. 27 година беше следващата корекция на мярката. Професори са ни го предписали от 5 университета. Не сме си го измислили Вучев и Георгиев. Каквото и да кажем, това е. Това се случва в всички европейски градове. Сега ние не можем да бягаме срещу вятъра. Когато са започнали изграждането на Борисова градина, имало сблъсък между властта и слатинските шопи. Има убити хора дори. Тоест, ние не можем да вървим все по течението. Ние трябва да... За това водачите са водачи, за да водят, като обяснят обаче достатъчно добре. Не да са сърдити на хората и да кажат ние сме повече от тях. Не. Ясно, това е основната задача на политика, да обяснява защо дадено решение е положително. Особено като прочетеш колко отрицателно е в първия момент или е невзето решение, но хората го заслужават. Аз по повод в началото на разговора въпроса за енергията откъде. Няма как. Митко, в този град живеят страхотни хора. Тук има хора, които изобщо не има работа да се занимават, защото работят друго като специалност. Естествено, правят БВП, изкарват пари, правят средата по-добра по всякакъв начин. Имат неправителствени организации, имат организации, които работят с деца с увреждания, деца с специални потребности. Ти в работата ти най-вероятно и с много стартъпи работиш, тая общност също е важна и тя създава съвсем различна енергия. Тук има хора, които заслужават шефа на Общинския съвет, общинските съветници и опозицията всеки ден да отиват и да мислят какво ново от новите проблеми на града, защото града постоянно изниква нещо ново. И как могат да решат. За да не ни е срамо това, което сме свършили. За мен това е много важно. Не говорим за градене на име. Говорим за това да изпълним своя дълг към града и към гражданите, заради което, впрочем,
сме положили клетва и сме се явили на избори. Тоест по същата тая причина, мен скоро ми казаха, ти много си активен, ти няма да си кандидата сигурно. Казвам, аз не съм мислил, че ще бъда кандидат. Помислете, преди 2 години имахме ли шанс ние в ГЕРБ да имаме кмет, като гледаме резултатите? Преди 2 години не беше тема. Година, даже преди 6 месеца не беше тема. Точно, допреди обявяване на техния кандидат с общо взето, да. С постепенно всеки следващ колон от родословието, това съвсем не стоеше толкова реалистично на дневен ред. Ма ти си избран да преведеш града или да се опиташ поне през COVID, война и инфлация и поскъпване с 330% на сметките на градския транспорт за електрическа енергия и за газ. Такова чудо не се беше случило. Добре, че дадоха някаква компенсация от държавата, но тя не стигна за нищо, ако трябва да бъдем честни. Много трудно, много късно тулите от Олейт и благодарение на усилията на ГЕРБ. ПП ни излъгаха. ПП, знаеш, Кирил Петков ми каза пред 200 кметове на Сдружение на общините, като каза кога ще решите проблема с обществения транспорт в цялата страна. Той каза, знаем за вас София, понеже Борис Бонев му подсказва, нали, той пуска такива и медийно. Имало дублиращи линии на автобуси и метрото, разредете автобусите, съкратете шофьори. Заповядайте му, каза господин Обяснете Петков, го на хората, които работят в градския транспорт и хората, които се возят. Да. Къде са тия дублиращи автобуси? Ние не сме идиоти. След всяко изказване на мое или на Фандъкова в медиите, че държавата трябва да помогне, защото държавата трябваше да помогне на 2 милиона от своите граждани. Защото държавата помогна навсякъде в Европа. Аз съм в понеделник в точно така, да. 4 милиарда паунда в Лондон. Кмета от една партия, правителство от друга. Ама нали хора се возят, тия хора да не са всичките на ГЕРБ, които се возят всеки ден в метрото. Понеделник отивам в телевизия, вторник финансова инспекция. В сряда отива Фандъкова някъде, в петък Сметна палата. Няма проблем да проверяват. Прозрачността е хубаво нещо. Ако има нарушения, те трябва да бъдат установени. Но тая война на ПП и ДБ с София трябва да бъде помнена сега от софиянци, пред които същите им се представят като спасители. Това е нещото, което ние за това плащаме висока цена в политиката като народ. Ние много бързо забравяме кой ни е лъгал, как ни е лъгал и как се е държал. Защото тук говорим за факти. Имаше ли помощ? Нямаше от правителството на Кирил Петков. Гласува го след като падна правителството парламент. И прекроиха изцяло бюджет. Да. И сега какво да съм благодарен? Дали съм получавал съвети, не скача толкова срещу оръжие, защото все пак те могат да ти пуснат ревизии, проверки. Тук нали, правиш впечатление. Не, обичам пък да ме заплашват. На тая работа любимото ми е да дойде някой съвети да ми дава за безопасност на движението. И сега някой ще ни гледа и ще каже, вие сте в коалиция на национално ниво с тях. Как така си позволява този господин да говори така? Си да говоря фактите. В София беше и е наказвана от ПП и ДБ. Те не подкрепиха строителството на метрото в плана за възстановяване. Те отрязаха над 200 милиона за канализация. Кмета на Връбница Младен Младенов щеше да получи инфаркт, човек. Той ми разказва, Жоро, от години обещавам на хората, изработил съм проектите, готово беше, Фандъкова ми обеща, подаде го тя в плана и накрая го отрязаха от правителството. Какво правим сега? Тоест, ние сме избрани не за да ни харесват държавната власт, а за да сме адвокати на града. Да сме си адвокати на софиянци. И това работим. Ако някой си мисли, че за друго му се плаща заплата и му е дадено доверие, дълбоко греши. Така че с глобката горе, тя е неизбежна заради безвремието и заради възможността в разрез с Конституцията да не е България парламентарно управлявана република. Това е големия ни проблем. Но представителната демокрация е народните избраници да си изберат правителство. Но мнението ми особено за ПП няма как да се промени, това е ясно. То е базирано на тормоза над града, който лично аз съм бил пряко участник в тези процеси. Защото ние сме ходили по срещи и сме просили пари от държавата. Сега затова ли пък аз съм блъскал толкова да се моля на някакъв министър бил и той, да си свърши дължимото към хората, които му произвеждат половината брутен вътрешен продукт. Пари, които може с щракване на пръстите да осигури. И сега, нека сме честни, за мащабите на държавата говорим за сравнително малки суми. 140 милиона бе общата помощ, която с много усилия, 2 години поред, след като се натрупаха лихви към доставки за гуми, за масла, за какво ли още не, се получава. Но пак казвам, твърде късно, твърде малко. И невероятният съвет от кабинета на Асен Василев, който получим. Има го черно на бяло. Министерството на финансите препоръчва да увеличим цените на билетите. Защо? Да.
Защото ясно кой ще бъде виновен после като бъдат увеличени цените. Гениален ход политически. Хората, на които 330% им поскъпнаха сметките вкъщи за ток, ние да им вдигнем по същата причина и картите за градския транспорт. Казах им thank you, but no thank you, т.е. вече да си го задържат за тях. И за това не става въпрос за вражда. То е тъжното на българската политическа система е егоцентризма и емоционалната незрялост. Всичко е лично на моменти. Да. То в един момент се прекрачва границата за това. Просто се прекрачва. Едно е критиката, друго е да казваш от сутрин до вечер ти си крадец. Ако 5 пъти ти кажеш, че си крадец, вече е лично. Вече е лично. Защото знам, че не си крадец, аз го говоря просто защото пък моето ядро ще се втвърди там и ще се бъде 20 харесвания, не лайка във Фейсбук. Това не е сериозно. Така не може. Идват избори и хората според мен трябва, така както се избират лекар за тях и за близките си, проучвайки кой е добър, правил ли е такива операции този човек. Има ли опит или е току-що завършил? Той е ортопед, но може страхотно да се справи като кардиохирург. Не мисля. Да си дадат сметка кой какъв е и по-важното, малко внимание да отделим на това кой какво е свършил до сега. Ние ще се постараем да покажем свършеното, разбира се, на нас ще ни покажат несвършеното, но хората по райони виждат вече. Дойдоха с обещания кметове на ДБ за решаване на всички въпроси. Те продължават да твърдат обаче, че не управляват в София, което фактически е невярно твърдение. Улици, квартални улици. Бюджет за това има районния кмет. В Оборище бюджет е само 3 милиона лева. Косене на междублокови пространства. Косенето на междублоковите пространства е работа на районния кмет. Отпускаме му пари всяка година. Тротуари. 40 милиона лева за тротуари в целия град. Това са много пари на фона на парите, които до сега са отпускане. 40 милиона лева пряко за районните кметове. Иначе са 120 милиона. Тоест 14 пъти повече пари са им осигурени на районните кметове. Това са факти, това не са приказки. И докъде сме? Детските градини. В началото на мандата госпожа Фандъкова предложи един екшен план. Приехме го, одобрихме го. Тоест принципа е, парите се дават на районните кметове, но на този кмет на район, който има готови проекти, който няма и гледа в тавана, няма да получи пари. И какво се получи? Кмета на Слатина Жоро Илиев, който всеки ден се качва по един дневник, мило дневниче, днес направих това. Днес седи кой си ден. Сходих се, клон падна от дърво. На него имаше 2 гасеници. Спасени са. Както и да е, той бие по публичност обаче човека. Без съмнение. Той е Жоро Илиев, смени табелата на един детски център, общински, кръсти го детска градина и това му е решаването на проблема. За една група. Така. Обаче, понеже на ДБ няма нищо да кажем, а Фандъкова лоша и ГЕРБ лоша. Хайде стига. Управлението на града, тя затова е местна тая власт, защото тя трябва да е на място. И хората виждат много добре, ако не си там, където трябва да си. На мен не ми харесват много неща, затова се захванах в крайна сметка. Тротуарите беше едно от тях. Има какво да се желая за пътната маркировка. Аз ден по ден се обаждам, пращам снимки на шефа на дирекцията. Нещо между другото, за което Борис Бонев, въпреки всички критики към него е прав, много знаци има пътни в София. Една част се знаковото стопанство е просто понякога човек се обърква. Трябва експертите да го кажат, да се махнат тия, които бъркат, но сме длъжни при началото на еди каква сезон. После да я затвориш. Сигурно някой се е престарал, има си... Без съмнение, Но има неща, които трябва да се правят. Системата е огромна. Днес проблема е с падащи сухи дървета и клони в парковете, утре с презастрояване в конкретен парцел, като с блъсков застрояване в предблока, на следващия ден на друго място. Тоест въпросът обаче е да знаеш какви са най-важни. Това е смисъл от приоритетите. Това ще да те питам. Има ли време във всичките тия по-дребни казуси човек да помисли малко по-концептуално над нещата и да ги погледне някакси от птичи поглед? Възможно ли е това нещо, когато си вътре на терен, ходиш, днеска откриваш детска градина, утре сменяш някаква маркировка, други ден откриваш нещо друго. Възможно е някакси да се видиш отстрани как го правиш това нещо? Птичи не знам дали е погледа. Възможно. Почивката за това е важна. От друга страна, ходенето на терен е абсолютно задължително, за да можеш, на времето един колега ми каза, не можеш да си адвокат, да водиш дело за терен и да не знаеш къде е терена.
Ти си длъжен да знаеш къде е имота, да отидеш да го огледаш, защото има случаи, в които те водят така наречените кошеревски свидетели, че са го придобили и почват едни разкази. Но ти като си бил на място, като знаеш откъде какво, аз така по едно дело на салата ги направих, защото те лъжат, ама така лъжат, че с няколко контролни въпроса, като знаеш какво е в детайла, не само на книга, тогава можеш да се справиш. За нашата работа това е напълно задължително. Това е правилният начин ходене на терен. Много често казват, но то до сега председател на Общински съвет не е бил толкова оперативен, наред Факт е. Хубаво да е, ама той има оперативна работа. Наред с, ако кажеш, че не си вършат другата, да подреждам дневен наред, да готвя наредби, това не е така. Наред с това обаче, тия правила, които ги приемам, ето сега аз преди да дойда съм се чул с шефовете на представителите на фирмите за тротинетки под наем. Да. И им казвам, господа, изтича срока днес, който сме дали по закон, по наредбата. В края на седмицата правим проверка, дай да видим кой докъде е, какви технически проблеми има, защото не искам да набиваме канчета публично, а да покажем вече свършен резултат. Но ако няма резултат, ще има набиване на канчета. И в срещите с хора, в работата на терен, идват нови идеи за нови неща, които можеш да промениш. И тук казусите не са един и два. Казусите са много повече. След като направихме правната клиника и защитеното жилище, отидох на посещение в това защитено жилище, за да се видя с колегите от Анимус, с които много часове работихме по много срещи. Отивам на място, аз си вече доволен, честно казано, пътувайки към мястото, че сме свършили две хубави неща. И си казвам, ето това е, трябва да видим дали има нужда от още нещо. Ами Митко, аз там видях момиче младо с разбита челюст, избягала. Тя не е от София, от друг град. Отворихме клиниката и защитените жилища са за всички, не само за софиянци. Беше настанена там с момичето си, с детенцето си. Тя се хранеше с сламка, защото имаше шелове от едното до другото ухо. Да те питам сега като мъж, това като го видиш, какво ти е? Тръгваме, бесен се върнах в общината и пътям си казвам, какво още може? Давайте да видим какви други организации поручваме винаги на Запад, какво се прави. 2 нови мерки въведохме след това, че отидох на място, видях. Хубаво е, направено е помещението, страхотни специалисти работят с психолози с тях. То си е като мини хотелче, настаняване от семейен тип, 6 месеца напълно безплатно. Видях, че трябват книги, играчки, уредихме. Трябват още мебели, трябва еди какво си. После вече тръгнахме работа да търсим, но междувременно като ги избеснях си казвам, тъкмо си мислих, че нещо съм свършил. Че сме направили по-малко несправедлив този град. И ти виждаш това. Давайте веднага резултата от това ядосване. Аз лично обикалям. 10 на срещи сме направили вече в предприятие, няколко над 600 жени до тук. Виждаме в общинските фирми, там ни е по-лесно да го организираме, работим с частни компании, когато искат. Каним психолози, каним жени преживели насилие, които излизат и пред 50, 100, 150 жени разказват своите истории. Аз оставам в началото само за да кажа следното, около половин час да. Малко се уливам винаги, защото искам да ви кажа, аз съм тук като представител на институцията, на градската управа. За да ви кажа, дай Боже, да нямате такъв проблем вкъщи. Но ако не вие, ваши съседки или ваши приятелки със сигурност имат. Кажете им, че не са сами. Разкажете им за тия наши програми, защото не може да влезем в първа новина във вечерни емисии с такова нещо. Разкажете, че безплатно има в същата вечер, в която се изнесат, къде да отидат да спят до 6 месеца поети режийни разноски. Че има психолози, които да работят с тях, че им намираме адвокати безплатно и се опитваме и работа да намерим, където можем. Кажете им, че не са сами. Четвъртото нещо, т.е. втората мярка наред нова, беше на среща с фондация Деметра. С тях направихме заедно в Общинския съвет, гласувахме такъв меморандум, така че общинските болници, лекарите, спешните центрове преминават през едни обучения, имат едни телефони залепени там, така че като видят жена, която е с симптоми вероятно от домашно насилие, да се обадят в полицията и на нас, на нашите служби. Това вече се случи в София няколко пъти. Тоест, има ли смисъл да си на терен? Задължително. Това е градско управление. То не е да стоиш и някакъв теоретичен труд да развиваш. Впрочем, в науката е така. Ценните, четените книги в правото, в медицината, в икономиката, те не са теориите, а тези, които имат практическо значение. Тоест тези теории, и те са писани на база конкретни казуси. Да, въдворено е по някакъв начин в теория, но първопричината да го има изобщо, пак е от живия живот, както се казва. Това ги прави обществени част от тия науки. Тоест, вместо това да бъда лустросан политик
и някакъв работяга явно, мога да кажа, работници, попотници. Предпочитам второто, ако това е от което има нужда София. Останалото се избиваме много често. Останалото е суета. Това исках да кажа, да не обидя някой. Много е важно да имаме професионални политици, национални политици, красноречиви политици, хора, които могат да формират мнение, хора, от които да се възхищаваме, да се учим, защото ние имаме нужда от лидери. Нашето общество страда от дефицит на лидерство, на хора, на които наистина искаме да приличаме. Много малко са те. Малко съм. Сигурно на пръстите на едната ръка може да бъдат изборени. Са повече, но не ги знаем. Но не ги виждаш, не ги знаеш. Доброто много често, ето, нашето момиче трябваше да отиде в Баку, за да разберем всички името и. Няма лошо. Да не гледаме лошото. Да гледаме какво може да направим от тук нататък. И то е без мрънкане, без хленчене. По същество. Няма толкова сложен проблем, който да не може да бъде решен, особено в един град. И като не знаем как, ще се научим, ще видим, защото сме правили нещо сходно. И като си работим, нали, заводо работи, заводо не стои. Много хубава поговорка. Аз на финала на подкаста винаги имам един традиционен въпрос, но сега ще го модифицирам леко. Какво мислиш, че трябва да направим ние, нашето поколение, за да може да кажем 2050 година, когато ние горе-долу ще бъдем в пенсионна, предпенсионна възраст, че сме си свършили работата. Ползвам тази година поради факта, че е средата на века, поради факта, че има една четвърт век по-късно, имаме четвърт век по-късно, има една камара, включително и наредби, регламенти и така нататък, които ползват тази година за някакъв репер. Какво трябва да направим аз, ти, хората около нас, за да кажем, че сме си свършили работата? По принцип го питам за България, в случая ще питам за София, защото такъв ни е контекста на разговора. За София това, което трябва да направим според мен, и изобщо нашето поколение като хора, които живеем... Ако искаш философски град, го погледни, както искаш. Да влезем в новата епоха, която се очертава, в прехода, който имаме. Да направим града зелен, дигитален, да не решаваме градоустройствени въпроси с павенца и плочки. Да успеем да го превърнем в ония умен град, какъвто трябва да стане на всяка цена. Тоест, една система, в която ресурсите са по-добре управлявани, в която качеството на живот е основният приоритет. Качеството на живот да бъде основен приоритет. Тоест, на градска среда, паркове, планиране, и за да стане това през 2050-та, на къде ще се развива метрото, трябва да се реши следващия мандат в Общинския съвет. Къде ще има паркове, как да придобием частни територии, трябва да го решим ние. За да няма през 2050 година в Овча купел нови 150 хиляди квадрата построени сгради, ние вече решихме този въпрос с 60 декара градинки, които изкупихме, в замяна ги обезщетихме, но това трябва да се мултиплицира на много други места. Защото тези блокове, които ще се построят следващите 5 години, ще ги има през 2050. Тоест да спечелим битките днес и това, което ни предстои, за да можем тогава да не ни е срамо това, което сме направили. Всяко поколение решава по един кардинален, или се проваля, кардинален въпрос на времето и на епохата. Той изниква от само себе си, той не е плод на теоретични разсъждения и както Симо Колев често повтаря, твърди, че го е видял в самурайски филм, боят ще ни води. Като влезем в боя, битката ще ни насочва на къде и как да бъде. Но нашата посока е ясна и тя струва ми се така, поне за мен каквато очертах. Чист, модерен, спасен от презастрояване, приятен за живеене град. Благодаря ти, че отдели време. Аз благодаря, че ме изтърпя. Георги Георгиев беше при нас с много да кажа на финала на разговора. Ако ви е харесало това видео, споделете го, харесайте го и по този начин ще достигнем повече хора. И пожелавам успех във всички битки на ежедневна база, които водиш. Защото, както стана ясно от хода на разговора, всички тези малки битчици, днес телефонно обаждане, утре работа на терен, така, това води до голямата картина, която виждаме. Крайна сметка. Така. И така се нарежда пъзела. Благодаря много още веднъж. Зеления кръг, харесайте ни в Facebook и в YouTube, така че за да може да достигнем до повече хора, Георги Георгиев отново беше при нас.